Здравейте! Средата на април сме 2025 година и е време за поставяне на капани за пчелни рояци. Да ви покажа как изглежда един мой капан. Много са сполучливи. Отстрани е такова гръб, тънко, за да стане лек. Отпред, отдолу и отзад е някакво педече или някаква плоскост по-дебела, за да е по-здраво. Много е важно, като е затворен и погледнем през отворите, да не се вижда отзад светлина. Така трябва да направя на конструкцията, затова ето тук тая задната част минава под дъното, да не свети. Вътре се слагат, в случая този е 4 рамков на 300. Слагам 4 рамки такива, с лентичка основа. Не слагам стари рамки, защото молеца веднага ги напада. И като ги нападне, вътре стават ни пайжени и роя няма да влезе. Или е такива с част от питата горе оставена. Така слагам 4 рамки. Под рамките има малко разстояние, произволно. Някой път по-голям, друг път по-малко. Не е много важно. 4 рамки в случая. Този е 3 рамков, но пък с по-голямо разстояние под рамките. Така, слагаме отгоре едно платно, капак и един балатум за таван. Е така изглежда затворен. И най-важното отпреди платно с това старо, стана 3-4 години, ама нищо няма. С прополис, 2 отвора, един долу, един горе. Тук е една дъскичка за като прелетно тако. И една спринцовка, така е толкова е пълна. Може би колко там е това? 1 милилитър ли? Колко е това? Се пълни с лимонена трева. Масло от екстракт от лимонена трева. Тук е така се оставя, то си от тук се излиза миризма, която да привлича рояците. Това нещо трябва да се сложи на високо и на сянка на някой дърво в гората. По-така от първите дървета, да не е вътре съвсем в гората в най-голямата гъстота, защото пък се губят майките. И трябва да е право, отвесно, за да може рамките, които се градят, рояка като доле обича да гради веднага рамките, пити да прави, трябва да са отвесни, да минат през теловите. Ако условим на криво, теловите няма да са в средата на питата. И малко ще станат забракувани. А иначе може да се ползвате. Това е, довиждане до следващия път. Успех с рояците!